само за седмите случаите на коронавируса, 2,5 пъти повече от утре, комбинирани бързи тестове за COVID-19 и сезонен грип. Хубаво е, че излизат малко по-рано, преди самата грипна вълна. Окончателно Царска Бистрица е собственост на Симеон Сакскобургготски, реши Върховния касационен съд. Това може да се отрази на всички други съдебни решения на тема царски имоти. Разрешиха на полицията в Беларус да използва бойно оръжие срещу демонстранти. Това са късните новини по света и у нас. Добър вечер! От утре в някои лаборатории у нас, освен познатите до сега тестове, ще има и комбинирани бързи тестове за грип и коронавирус. Така при наличие на симптоми за около 15 минути, пациентите по-лесно ще разбират дали са носители на COVID-19 или са болни от грип. Тъй като бързите тестове обаче не са 100% надежни, лекарите препоръчват евентуалния положителен резултат да се потвърди с PCR тест. Два отделни теста за коронавирус и за грип тип А и Б и два пъти взимане на носен секрет. Такава е ситуацията към момента. От утре обаче с комбинация от двата теста и само една проба, съмненията при пациентите ще изчезнат. Хубаво е, че излизат малко по-рано, преди самата грипна вълна, която си е стандартната грипна вълна, очакваната такава. И ние ще добиеме някакъв опит и преди нея, за да имаме да ни е полезно при интерпретацията. Според доктор Пенчева, подобни тестове биха били полезни в кабинетите на личните лекари, за да се ориентират, когато имат колебание. Доктор Гергана Николова обаче е на противоположното мнение. Категорично е, че тестовете трябва да се правят в клинични лаборатории, а не в болнични кабинети. Лекарските кабинети, специално нашите кабинети, не са мястото, където ние можем да правим, да взимаме гърлени секрети, да изработваме тестове. В това време тези пациенти, които са на съмнителни, за които ние сме поставили въпросителната, че това може да е COVID, да седат в чакалнята. А за да се ограничи разпространението на COVID-19, общо практикуващите лекари настояват да се въведе издаването на направления по електронен път. Така няма да се налага пациентите да стоят пред кабинетите, където да контактуват с останалите. В момента съществува информационна система, където ние получаваме информация на мейлите си за това, че този пациент е карантиниран, че друг е болен, кои са контактните и така, нали, имаме тази система. Да можем да връщаме обратно информация в тази система, пък ние от друга страна, че пациента Иванов с това ЕГН е суспектен за това, че има COVID-инфекция и че трябва му се направи тест. Според доктор Николова, пациентите с остри респираторни заболявания ще се увеличат с настъпването на есенно-зимният сезон и именно за това е важно да се мисли в тази посока. За последното денонощие новите заразени са 83, но при направени 2191 теста. Процентът на заразени от изследваните остава висок, близо 7 на 100. Повече от половината случаи за денонощието са в столицата – 50. Расте броят и на настанените в болница – 1205 души, от които 62 са под интензивна грижа. 28 дни. Толкова може да оцелее новият коронавирус върху определени повърхности. Това твърдят австралийски учени. Продължават и изследванията върху ефективността на БЦЖ ваксината срещу COVID-19. А в Европа няколко държави обявиха, че засилват мерките срещу вируса. Великобритания въвежда тристепенна система за ограниченията. Различните области ще бъдат обозначавани с нисък, повишен или много висок риск, а това ще определя какви мерки да бъдат в сила. В най-рисковите зони се предвижда затваряне на пъбове и барове, както и на фитнес залите, салоните за красота и развлекателните центрове. Нови мерки в Словакия. От утре се забранява събирането на повече от 6 души, които не са от едно семейство. Заведенията за хранене ще могат да правят само доставки по домовете. Аптеки и магазини ще имат специален режим на работа и определени часове, в които ще могат да обслужват само възрастни хора. На този етап не се предвижда затваряне на границите на Европейския съюз, пък уточни председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен. Русия изгони двама български дипломати. На българския посланник в Москва Атанас Кръстин е връчена нота, с която двама български дипломати от посолството ни в руската столица са обявени за персона нон грата. Мерките са огледални в отговор на решението на София да изгони двама служители на търговското представителство на Москва у нас през септември. Повече по темата от Александър Марков.
В съобщението на Руското външно министерство се посочва, че днес на българския посланник в Москва Атанас Кръстин е била връчена нота, с която двама дипломати са обявени за персона нон грата. Действията представляват ответна огледална мярка на, цитирам, с нищо немотивираното решение на България да изгони двама служители на търговското представителство на Русия в София. По-рано пред РИА Новости говорителя на Руското външно министерство Мария Захарова заяви, че обвиненията са измислени. На 23 септември България изгони двама руски служители в посолството в София заради шпионаж след сигнал на ДАНС и разследване на прокуратурата. Тогава Руското външно министерство обеща ответни мерки. Края на януари тази година двама руски дипломати бяха изгонени от страната ни след сигнал на ДАНС, че е направен опит да достигнат до информация, която е държавна тайна. На 10 септември 2019 година беше повдигнато обвинение за шпионаж срещу лидера на Национално сдвижение Русофили Николай Малинов. По 10 години забрана за влизане у нас получиха бившия генерал от КГБ Леонид Решетников и бизнесмена Константин Малофеев. Малинов по-късно получи орден Дружба от Владимир Путин. По-късно съдията от специализирания наказателен съд Андон Миталов стана първия санкциониран българин от Съединените американски щати чрез специален закон. Миталов е съдията разрешил на обвинение в шпионска дейност председател на Сдружение Русофили Николай Малинов да напусне страната и да отиде в Москва, за да бъде награден от Путин. На 28 октомври прокуратурата обяви, че има разследване за шпионаж срещу първия секретар в посолството на Руската федерация в София. Изтече името на Владимир Русяев. На 1 ноември премиера Борисов разкри, че изгонения дипломат се опитал да вербува директор на българска служба с достъп до класифицирана информация. В отговор Русия също изгони служител от мисията ни в Москва. Съединените щати няма да увеличават постоянното си военно присъствие у нас. Това заяви началникът на отбраната вице-адмирал Евтимов в първи официален коментар, след като в Пентагона миналата седмица беше подписана пътна карта за развитие на въоръжените ни сили до 2030 година. Обсъден е бил и въпрос с евентуална доставка на пълна ескадрила изтребители F-16 Блок 70 вместо само 8. Николай Минков работи по темата. По-честите ротации на американските контингенти у нас е била една от темите, обсъдени в Пентагона при подписването на военната пътна карта до 2030, заяви адмирал Евтимов. По време на разговорите в Съединените щати допълнително разполагане като такова на американски сили не е разисквано. Единствено се разискваше какви са опциите за разполагане, за по-регулярно присъствие на на американски сили в рамките на съществуващото споразумение за сътрудничество в областта на отбраната от 2006 година. Той съобщи още, че на среща с Lockheed Martin от американската компания са препоръчали на България да закупи пълна ескадрила F-16 Block 70, а не само 8 изтребителя. Когато се заложи линията, е нормално да се изпълни цялата поръчка. Ако не се изпълни цялата поръчка, може да се стигне до забавяне на поръчката. След това има други клиенти, линията се пренастрои за друга конфигурация с самолети и предложиха дали не е по-целесообразно да разгледаме тая възможност. Новият заместник началник на отбраната и доскорошен командир на ВВС генерал-лейтенант Стойков заяви, че доставката на още 8 изтребителя не е нова сделка, а част от един и същи проект. Говорим за втори етап, който е гласуван от парламента, който е заложен като график вече за придобиване и от тук нататък се надявам, че ще се възползваме от разсрочено плащане, което американската страна предлага вече като лоялен клиент на България. А пък това от своя страна ще облекчи натоварването на бюджета, както на военния, така и като цяло на държавата. Новият командир на ВВС генерал Петров заяви, че основен приоритет ще бъде бързото усвояване на новите F-16 и създаване на нужната инфраструктура за тях, като летища, хангари и 3D радари. Всичко по подготовката за приемане на самолета трябва да стане преди идването на първите самолети. Сме притиснати от гледна точка на сроковете. Ако дойдат 16 самолета на куп, ние ще трябва да сме създали условия за 16 самолета още сега. На церемония в Обединеното командване на силите новият командир на ВВС официално встъпи в длъжност. Окончателно Върховният касационен съд реши, че Царска Бистрица е собственост на Симеон Сакскобургготски и сестра му Мария Луиза. Това слага точка на дългогодишния спор между държавата и наследниците на цар Борис III за един от така наречените царски имоти. С днешното си решение съдът приема, че дворецът над Боровец е построен с лични средства на цар Фердинанд I.
В днешното си решение Върховния касационен съд приема три основни тези, с които признава, че Царска Бистрица е собственост на наследниците на цар Борис III, Симеон Сакско-Бургоцки и Мария Луиза. На първо място приема за доказано, че резиденцията е построена от цар Фердинанд с лични средства и интендантството не е владяло този имот. През 1923 година Министерският съвет е издал едно специално постановление, с което е натоварил интендантството да се грижи за имотите на царя. На бившия цар Фердинанд, който тогава е бил абдикирал, бил е напуснал държавата. Което означава, че няма как интендантството, на което е възложено да се грижи за чуждите имоти, да е станало с техен имот, тъй като правото не позволява това да стане. Съдът отхвърля и претенцията за собственост на базата на това, че по същото време държавата е била собственик на горите, т.е. терена, върху който е построен дворцовия комплекс. Освен това, се смята, че след решение на Конституционния съд от тази година, действието на закона за отнемане на царските имоти спира от момента на приемането на сега действащата конституция, или 13 юли 1991 година. Това е достатъчно, за да отпаднат всякакви пречки пред това царя и неговото семейство да се ползват от правата си, както всички останали български граждани. Съдът приема още, че държавата не може да черпи права за легитимация като собственик, заради това, че царят е имал качеството на държавен глава към момента на придобиването на имота. Независимо, че е монарх, едно лице в своето физическо качество може да се ползва от всички правни способи за придобиване на собственост, както всяко едно друго лице български гражданин. Днешното дело ще има отзвук и в Европейския съд по правата на човека в Страсбург, където заради споровете за собствеността има дело, заведено от Симеон Сакско-Бургоцки и Мария Луиза. Националният осигурителен институт предупреждава, населението ни намалява, застарява и не работи и това създава проблем с парите за пенсии. Според осигурителния институт, един от стратегическите рискове е приходите от осигурителни вноски за общественото осигуряване да не са достатъчни, за да покрият разходите за пенсии, обезщетения и помощи. На всеки 100 души между 15 и 64 години се падат 34 в пенсионна възраст. В дългосрочен план числата се променят. Очакванията за 2050 година на 100 млади да има 52 възрастни. И още по-напред във времето прогнозите са до 2070 разходите да станат по-високи от приходите. От 2017 до 2019 новоотпуснатите пенсии за стаж и възраст са намалели с 1,4%. Причината е в реформата и увеличаването на стажа и възрастта за пенсиониране. На този фон обаче разходите са се покачили. Спокойно и без напрежение премина 96-та протестна вечер в София. Протестиращите по традиция блокираха движението в района на триъгълника на властта, след това се отправиха на шествие по Орлов мост. Исканията им остават без промяна. Оставка на правителството и главния прокурор, предсрочен вот с машинно, дистанционно и електронно гласуване. В деня на българската община президентът Румен Радев се обърна във Фейсбук към кметовете в страната, че са най-близко до гражданите и техните проблеми и трябва да продължат да работят именно за разрешаването им. Държавният глава още веднъж повдигна въпроса за увеличаване на финансовата самостоятелност на местната власт и постигането на реална децентрализация, за да може местните власти да отговорят на високите очаквания на хората. Румен Радев завършва своето обращение към кметовете с думите да не позволяват рутината да притъпи чувствителността им към болките и проблемите на гражданите. В деня на българската община и председателят на парламента Цвета Караянчева поздрави всички кметски и общински служители за това, че в екстремни условия и ситуация на извънредна обстановка са работили активно за противодействие на пандемията в населените си места. Караянчева смята, че само заедно общинска, законодателна и изпълнителна власт могат да работят успешно за хората. Националното сдружение на общините връчи ежегодните си награди по случай Деня на българската община. За първи път сдружението на общините присъди почетна награда «Протегната ръка». Награди тази вечер получиха личности, допринесли за овладяването на пандемията. Между тях бяха кметски наместници, хора на първа линия в борба с ковида. Беше припомнено и за възрастните хора, които първи дариха малките си пенсии на местни болници в началото на извънредното положение. Израелски туристи ще почиват у нас през зимния сезон. Това заяви посланника на Израел при посещението си в Бургас. Вече са започнали и първите резервации за зимна ваканция, като най-предпочитана дестинация е Банско.
Веднага след края на летният сезон вече започнаха и първите резервации на израелски туристи за ски ваканция у нас. За зимата най-голям интерес има към Банско, а някои от туроператорите вече са подписали договори и с другите два зимни курорта – Боровец и Пампорово. Надяваме се зимния сезон да започне нормално, защото страната ви е привлекателна дестинация за хиляди израелски туристи. Тя е богата на природа и култура, това докосва много израелското сърце. Това, което поискаха от нас израелските туроператори, им съдействаме договорите да бъдат подготвени, хотелите, цялата организация по отношение работата за зимния период. Това нещо някъде го приключихме, договорно. Най-важното за израелските туристи е спазването на мерките за безопасност, както и да не бъдат поставени под карантина, когато се приберат от България. Подготвени сме за зимата и се надяваме, че ще се работи. Както се работеше тук от края на август до сега, може по същия начин да се работи и за зимния период. Очаква се първите израелски туристи, които ще почиват тази зима у нас, да пристигнат още в началото на януари. Полицията в Беларус ще може да използва бойни оръжия по време на антиправителствените протести, ако това се налага. Това съобщи високопоставен държавен служител, който допълва, че мярката е в отговор на все по-радикалните групи, които се включват в протестите. Според заместник министъра на вътрешните работи в Минск, но и в други градове, се наблюдават добре организирани и изключително опасни групи сред демонстрантите. Междувременно външните министри от Европейския съюз заявиха, че са готови да наложат допълнителни санкции срещу президента Александър Лукашенко. Беларуските власти са обвинени в жестокост и изтезание при потушаването на масовите улични протести. Санкции ще има и срещу Русия заради отравянето на Алексей Навални. А в Северна Корея Ким Чен Ун с рядка проява на емоция. Севернокорейският лидер се разплака по време на речта си в чест на 75-та годишнина от основаването на работническата партия. Обичайно строгият Ким свали очилата си и избърса сълзите си, преди да благодари на войските, които са участвали в операция по овладяване на последствията от природни бедствия и тези, които са на първа линия в борбата срещу коронавируса. Във видео, разпространено от официален Пхеньян, се вижда, че дългата около половин час реч е предизвикала бурни емоции сред част от публиката. Участниците в най-голямата арктическа научна експедиция се завърнаха в Германия на борда на изследователския кораб Полярна звезда. Събраните проби и данни от международните екипи предупреждават за тревожни промени в северните океански води и за вероятността арктическите ледове да изчезват напълно през лятото в близките десетилетия. След 389 дни в Северния ледовит океан, Полярна звезда, гордостта на Института за полярни изследвания Алфред Вегенер, се завърна в пристанището в Бремерхофен. Корабът, чийто корпус от години намира път сред плаващите ледове, завърши успешно арктическата си мисия. В нея участваха няколко стотин учени от 20 страни. Те работиха при температури до минус 40 градуса и в месеци на пълна тъмнина. Събраните образци от ледовете, данните за температурата, солеността и наличието на микроорганизми в полярните води ще бъдат добавени към сателитни проучвания за съставянето на цялостна климатична картина, далеч отвъд границите на полярния кръг. В Северния ледовит океан няма метеорологични станции. От района много рядко се получават данни, а такива данни са ни необходими, за да разберем по-добре, да изчислим и да предвидим онова, което ще се случи по нашите земи в Европа. Ръководителя на експедицията Маркус Рекс заяви, че той и колегите му са видели с очите си драматичните последствия от глобалното затопляне в района, наричан епицентър на климатичните промени. Ако тенденцията продължи в близките десетилетия, арктическият лед може да изчезне напълно през лятото, категоричен е Рекс. Чешкият режисьор със световно признание Вацлав Мархол е специален гост на София Филмфест Есен. Режисьорът лично ще представи Боядисаната птица, създаден по прочутия роман на Ежи Кошински. Филмът направи световната си премиера на кинофестивала във Венеция. Две години очакване на решението за авторските права и сериозно проучване предшестват снимачния процес на Боядисаната птица по романа, определен като един от най-важните на 20 век. Тази книга е за трите най-важни неща в нашия живот. Тя е за надеждата, доброто и любовта.
При живе авторът заявява, че би разрешил екранизация само на Фелини и Бунюел, но чешкият режисьор Вацлав Мархол решава да се пребори. Прави 17 версии на сценария, 4 години търси финансиране и така след 11 години на екрана се появява Боядисената птица, филм, за който дълго ще се говори. Моя главен аргумент е, че тази история залага на противопоставянето. Добро, зло, черно-бяло, война, мир, любов, омраза. И най-еретичният въпрос, който и аз си задаваме, нуждаем ли се от злото, за да разберем доброто? Режисьорът успява да привлече в кино мисията имена като Харви Кайтел и Стелан Скарсгард. Боядисената птица идва с актуалните и за времената на глобална мигрантска криза послания с много въпроси, а отговорите трябва да намерят зрителите. Така мисията ни завършва. Следва спорт с Лиана Енев. Спокойна вечер!